Здравейте, приятели на Яши Пътувай! Днес ще си приготвим една изключително вкусна зеленчукова супичка с панак и сирене. Сгрява душата в студените зимни вечери. Ако все още не сте се абонирали за моя канал, моля направете го, за да не изпуснете някоя вкусна и здравословна рецепта. Коментирайте това видео, дали ви е харесала тази супичка, дали ще си я приготвите вкъщи и ме подкрепете, като харесате видеото. А сега приятно гледане! Нужните продукти: 200 грама пресен спанак, 1 малък картоф, 1 морков, трък праслук, 100 грама макарони и 200 грама сирене. Най-напред започвам, като предварително съм си подготвила всички продукти. Празът го нарязвам на ситни парченца, морковът също го нарязвам, картофа също го нарязвам на ситни купченца, спанака го накъсвам или го нарязвам с нож, предпочитам да е накъсан, сиренето съм го намачкала с вилица и пристъпвам към приготвянето на супичката. В около 2 литра вода поставям празът, морковите и картофите, захлупвам тенджерката с капак и оставям да се сварят зеленчуците. След половин час зеленчуците вече са поумекнали, добавям и макароните към тях. Разбъркам супичката, така че да не се слепнат макароните. Отново захлупвам тенджерката с капак и продължавам да варя до готовност на макаронките. След като макароните се сварят, добавям и накъсаният спанак. Отново разбърквам. Ако ви се стори супичката по-гъстичка, може да се добавите още малко вряла вода. Оставете да се посвари. Супата вече е напълно готова. Отстраних я от котлона. Ето как изглежда. Всички зеленчуци са се сварили. Добавям бучица масло, така че да се разтопи във врялата супичка и да овкуси. Може да използвате и зехтин, но предпочитам масълце. Прибавям и натрошеното сирене. Много вкусна става супата с сиренце. Може да я застроите с яйце и кисело мляко, без да добавяте сирене, но с сирене е много по-вкусна. И е ред да я овкусим с малко сол. Внимавайте за солта, да не стане прекалено солено. Ами това е. Това е моята зеленчукова супа с панак и с сирене. Оставя единствено да се сипем в чиника и да я опитаме. И накрая да си пожелаем добър апетит, приятели! Хранете се вкусно и здравословно! До нови срещи!